има много имена. Много имена и само едно. Най-видното от всички. Глас народен, глас Божи. А у нас гласът народен никога не е бил глас Божи. И говорете си толкова често. Зауда измрахме България, като псета ни клаха. Нека, рубава си робът рубията, че що са за роба 5 века, що му овчари стадата си криеха и ни сочеха пъти пъти. Си ще можем да изкупим глупостта на властниците си. 200 000 български мъже оставиха костите си в окопите, за да сбъднат илюзията им. Ама ние тук на Балканите не си ги сбъдваме мечтите, а си ги давим. Давим си ги в кръв. И само който види тая кръв, той знае, годините нямат значение.